Ще ви кажа нещо, което често повтарям. Когато бях млад, мислех да стана монах. От една страна исках да остана на Света гора, от друга се страхувах да го приема. Как да оставя моите родители, да оставя отечеството си, да отида в едно чуждо, далечно и непознато място. Попитах един старец: отче, да стана ли монах? Той ми каза: моли се на Бога да бъде неговата воля. Аз се ужасих. Помислих си, ако Бог иска нещо, което аз не искам. Един от двамата трябва да отсече своята воля. Или Бог да отсече своята, което би било много удобно за мене, или аз да отсека своята воля и да последвам Божията, което ми изглеждаше като една голяма планина. Тогава не можех да проумея, че Божията воля е най-големият покой и утеха за човека. Не е възможно Бог да иска нещо, което да те доведе до трудно положение. Напротив, Той те извежда от затвора, в който се намираш, до място на утеха и покой. Божията воля означава мир за душата на човека, радост. Не можех да разбера, че ако се оставя на Божията воля, това би бил най-големият покой. Страхувах се от нея и от самия Бог, както едно детенце, което е заведено при лекаря и не иска да го остави да го излекува, рита и се противи, вдига врява, търчи по коридорите, не дава на лекаря да го докосне, докато не помисли малко и разбере, че трябва да го направи. Нужно е човек да превъзмогне себе си и да познае Божията любов, както казваше старецът Паисий, да разбере, че Бог е кислород за човека, а не въглероден двуокис. Не може Бог да създаде в тебе една задушаваща атмосфера. Когато Господ действа и говори в човека и му открива своята любов, тогава му се открива един необятен и безкрайен мир, абсолютна тишина царува в душата. Тогава човек разбира думите на Христос: аз ще ви успокоя. След това разбира и от опит, че никъде другаде не съществуват покой и утеха за душите, освен в Христа.